Да. Ако всички бяха толкова готини, колкото тебе, аз щях да бъда още по-усмихнат. Приятно ми, аз съм Мъниджи. Добре, тук Желаваме сме. всичко най-хубаво и нека спорта да бъде с вас. Много хубаво послание, започваме. Тук сме с Money G. Какво искаш да направим? Силови или набирания? Предпочитам силови, брат. Силови. Добре, айде ти правиш, аз броя. И ако направиш достатъчно силови, ще имам и награда за тебе. Айде, Да, почваме. И едно, като нищо. 2, 3, много добре, много добре. 4, 5, Money G, до утре ще прави. 6, оп, малко помпи. 7, Брат, те ще заклем се. давай 10. 10 и ще е много яко. 8, айде още двечки. Айде още двечки. Ако не ги направим се смеши. Няма. Нали знаеш какво става? Добре. Не мога, брат. Давай, още Силата, брат. 8 силови. От Пак 4 часа не съм спал, хора. много силно, Не съм брат. ял нищо. Имам Ти браточка. направих 10. Мога ти бъда машина, това е моят подарък. Твой подарък, освен него имаш ваучер за гориво от Екопетрол, 10 Ево, евро машина. на стойност, брат. Си хвана мацка с книжка и ще го дам. Много знаеш. Жесток, брат. Ево, Ево. брат, такива хора искам като тебе, брат. Ево. И колкото повече такива хора, толкова повече сме усмихнати. Да. Ако всички бяха толкова готини, колкото тебе, аз щях да бъда още по-усмихнат. Обичам ви, момчета, обичам ви всички. Е, това е спорта, обединя.